Хей, приятелче, здравей! Днес ще те заведа на едно вълшебно място. В едно старо българско селце, което мирише на сладка халва и свети, като огън в зимната нощ. Там хората празнуват сирни заговезни. Всичко започва в кухнята. Баба меси халвата, а децата й помагат с нетърпеливи ръчички. После идва момента на хапкането. Това е най-забавното. Парченце халва се връзва на конец и започват всички да скачат. Опитват се да гризнат, без да докосват халвата. А навън мъжете вече палят големият огън. Пламъците се издигат високо, осветяват лицата на всички и напомнят нещо много важно. Огънят символизира пречистване. Когато жарта стане по-тиха, децата прескачат огъня. Не за смелост, а за здраве, светлина и ново начало. И тогава настъпва най-тихият, но най-силен момент. Всеки се обръща към по-възрастните и казва: прости ми, защото сирни заговезни е празник на прошката, на това да изчистим сърцето си и да започнем на чисто заедно. Ако искаш да преживееш този ден като истинска приказка, в книжката Български обичаи в приказки ще откриеш историята, в която обичаите оживяват, а ти ставаш част от тях. Ако искаш още такива видеа, последвай ме, за да не пропуснеш, защото съм ти подготвил още много изненади.